Аз да се пусна камерата. Не, мамо, не съм си махнала мустака, съжалявам. Тогава ще мълчиш, като имаш мустак. Чичко. Ей, ти имаш мустак, добре, че имаш Къде ефект. ми е мустака, ма? Ей, обръсна се, преди да пуснеш Къде ми сигурно е камерата се мустака на мен? обръснала. Къде? Обръсна се Къде? лицето, преди да Да пуснеш се лайф. обръсни и да ти ги дам на устата да ги ядеш, Преди да- сонче. Да ти ги дам на муцката да ги ядеш. Момичето Не, вече има благодаря, 20 не искам. години. Аз ще ти ги дам. И от Къде ти си идваш миеш в главата, Пловдив че тук много на е хотел мазна. Риц? На Ма, хотела ти къде си идваш миеш на косата, че мата ти така Ке те набарам, каблъста на земята. Чакай, вампир Ке грозен. каблъста на земята това цигане. Не дай да говориш като кралицата Кей, не си Цигане! македонка да говориш Ти си македонски. циганин, бе. Аз съм циганка, аз не Мангал. отричам. Аз се гордея, че съм циганка. Нищо не можеш да се гордееш. Ти си един мангал. Аз може да съм циганка, може да Нищо съм не си всекаква, ама не Ти крада си по един молите. ефтин циганин. Но отивам да крада по молите. Аз съм циганка, Молите! еба си, Къде изкарвам мо- си, къде не чакам на молите? тикток да ми Къде пращат молите? пари и не отивам да крада по моловете. О, прави Съжалявам. езика, ма. О, прави си. Ще отворя Къде да камерата. говориш, ма. Ето, отварям камерата, плашило. Искам и ти да Айде, станеш плашило, една дай. права и да се покажеш. Фу, Нападаш. Покажи да виж ти еба О, муцуната. майко. Виж за какво си. Кажи виж какво тя... О, майко! Виж ти какво какво си. тяло имаш? Нападаш. Мале, Ризил. Разглавница имаш отпред. Гледай И като обличаш тесто, сука хуя ти лечи отпред. Приятели, Имаш кажете хуй. Соня направо на Като купените. слагаш тесто... Искам в коментарите да видите Соня. Имаш хуй. Мале, Ризил. Какъв хуй имаш? Ужас. Ти табана, Какъв? Соня, Каква путка имаш ти? Ти имаш хуя такава малка пишка имаш. Аз си лудо, виж ма, защо Е, ти такава защо не- пишка имаш, виж какви зъби Направо имаш така. Ризил. Много Куче! голям Ризил е, човек. Жив звяр. Звяри Не как ядеш на педарас. звяра лайната. Много си грозен. Да, Много си така ли? грозен, не Защо може си да ми ми в платиш лайфа само... тогава, бе, педарас? Не може да ми Защо си платиш в само лайфа? виж каква Виж визия, къде майко. имаш плешиво Слава, на главата. ганга. На главата си плеши. Кой е плешив? На глава. Какво да видя? Я е с празен сутиен. Кой е плешив? Кой Празен е плешив? сутиен. О! Моля ви, обръщай внимание на Анджи, оставя. Бакенбардите. Празен сутиен. Бакенбарди, сами по 2 стотина да си правиш гърди. Аз стотина покажи. Нима кара, че ще Покажи направя зиян да двата си стотина теба на къде муцката. слага. Булкук си какъв Ти си крадец си по педарас. моловете. Моля Ти не ти се. си транс. Моля ти се, Ти не си по магазините педарас. крадеш гримила. Педерас. До сега не съм откраднала гримила, мила. До сега не съм откраднала гримила, както ти крадеш по моловете. Соня, от утре ще ти Какво? стъжна живота, Соня. На мене ли? Ще ти стъжна живота. На мене ли бе? Ето, Айдън! захлебам те в огъня. На мен ли бе, Айдън? Ще ти Айдън! стъжна живота, Соня. Да ти се еба на устата и на луна, Соня, бето зъби ще къде ти ги имаш стъжна, ще ти крайните. изкарам Отивай всички да си оправиш момчета, зъбите, дето куцата те пишеш. чака. Соня, Зъбите от утре да си ще ти оправиш, стъжна нямаш живота. зъби, майко. Пара изкарваш в тикток, отива да си правиш зъбите, майко. Давай сега, от утре. Пара имаш, отиваш да си правиш зъбите в Турция. От Ако утре, нямаш да добре, ти сега пратят ти се Австрия. Ако нямаш пари да ти пратят Тя ти се да ти падна, себа бе. на мъжките Утре ела. бакебарди, къде ги Ела имаш. утре. Ела утре. Да ти себа на мъжките бакебарди, къде ги имаш. Сега ще видиш утре какво ще видиш. Отвори ми устата. Утре ще кача навсякъде. Повярвай коя ми. беше, ма, Мене няма педерас? какво да ме качваш. Ма, профила Мене ти няма заминава, какво. ма. Моите тиктокове са всички уникални. Мене Тиктокове, няма как да ме правиш говоре, резил. мангасар. Аз съм ангасар, ама не крада по моловете, майко. Еми, що ма, оди кради Не ти. крада по моловете. Ти на Не чужбина влизам да крадеш. крада по магазините На чужбина гримила. крадеш. Габриела, ще се Той прави. крадеш на чужбина чужбина, крада. ма. Кой е крада от чужбина до Той себе на мъжките бакебарди? Той открадна от факултета 200 лева, ма. Кога Що, съм била ма? в факултета? Кога? Той открадна на Кога хората че не парите, дето помня? си служиха под покривката. Кога че не помня, където... Айде, покажи ми клип. Ей, педерас гърбав. Покажи ми клип, къде съм Колибата, краднала. дето ти Покажи. е паднала на главата, знам ти историите как крадеш по факултета от на хората парите. Давай с... Кучешке за Ти хапка, да блоквай. направям резил, да Прати ти ми да ми клипа, ядеш къде крада в туалетната, да ми факултета. ядеш. Прати ми клипа, къде крада в Такъв факултета. клип ще ти дам. Ще ти еба кръста и майка ти и баща ти в устата. Ау, кралицата 2. Мамо. Няма да псуваш на майка и на баща. Ще ти Това еба не е майката хубаво. в путката Не и е в хубаво умрялото. майка и баща да Ще ти псуваш, еба ясно ли ти е, бе? майката. Майката чакаш ще на- ти еба така. Анчо, спокой се. Ти си мърша.
Повярвай ми, че утре ще звъна на Трайчо, ще намеря къде си. Айде, звъни на Амник, Трайчо. ти си мъж. Мизерни, мъж с къщата фалшивата ти лична падна на карта. главата, бе. Ти си мъж с фалшива Къщата мъжка ти карта, падна на нямаш главата, ти си женска тръгнал да карта, те ти си мъж. изявяваш тука, бе. Ти си те мъж. направам. Ти си мъж с хуйнява си Утре, путка. ела. Обижда Соня, ей, Ела ти утре. грозен мършав. Виж се на какво приличаш, ма мършаш, обижда Соня на майка, ей, буклук. Аз съм номер едно педерас. Виж се, Много, много злобни педерас. Долен Аз съм махай човека, Чакаш на мъжеско си. хората да те хранат, бе, педерас, Ще ти не може да майка, се ебеш бе, дори за пари. Куче. Да ти еба Мъжеско устата, си да ти и еба мога да те мършава. разправям. Ще теба, кучето ще теба. Живо куче си, бе, русо куче по-мярско педераско. Благодаря, благодаря. Отивай да на си всички. снимаш. нападна Соня. Да ми ядеш, хуищата да ми ядеш. Виж какво Еми, е вие сте травестит. проститутки, ма курви. Ама виж Значи, какво е аз имам травестит. сперма. Дай малко голям Ей, екран. спермо. Дай Курви. малко голям екран да види какво е Курва, майка ти, травестит. че те Голям Виж екран какви дай. са, виж ги. Виж какво е Виж ги. травестит. Виж, ма, курбо, ей, ти Виж. си гречка. Еми, Виж ето какво е сте травестит. курви, Ти травестит проститутки, Педерас, грозен. мъжеско си, Ти си дебел мъж. мъжеско си. Не ми Ти ли си аз съм дебел номер едно. мъж. Аз Ти съм си номер дебел едно. мъж. Аз съм номер едно. Соня на малкия прът не можеш да стъпиш. Това сте циганите мангасари. Ето това сте циганите. Ето Виж това. сега какво ще ти кажа. Сонче, ти не нали можеш си да се жена? оправиш сама ли, Соня? Нали си жена, но Соня! виж Виж, тебе, виж мене. Соня, ти не можеш да се оправиш По-добър съм сама. от тебе. Подкрепление викаш. Ето съм травестит. Охо! Курбо! Тебе знаеш ли какво ще те прави? Сонче, ти не можеш да се оправиш сама, не можеш да помогнеш, да нали? ядеш. Няма Да ти. ходи. Няма пари за квартири. Нямаш пари за квартири, па ще ходи Турция да си прави зъбите. Оле, това е гърмеж. А ти имаш ли А ти къща, пари що ти нямаш, си падна платиш къщата? квартирата, ще ходиш в Турция. Що ти падна къщата на На главата? мене, не ми, педерас? на мене ми падна къщата, защото Ама Соня може да й падна къщата, но обаче може да си позволи всеки ден различни апартаменти, мила. Да и се еба на Живеят Соня в- на майката. Само да На кажа, майката в А не устата да да го беме дам. твоята майка, да изсера на гроба на майка. Ела еби На моята гроба да майка сера ти на па майка. педерас. Да, изсерва майка ти да те е педерас. Ела ти еби нас се майката чувстваш тюлен буклук. пъти. Ти па си Ти си направо грешка прасте. на природата, бе, педерас грозен забат. Да ядеш на грешка на педераса природата, сте цукалото. стикали като бебе. Цукалото Ти си да ядеш педерас на грозен, педераса, сте стикали Зузи. като бебе. Ти си грешка на природата. Ти Не дай- какво да не си, дава мама? Господ, имам Ти такова какво дете си? като тебе. Какво Да не си, дава Господ? Господ, ти жена се А чувстваш. Господ те Баклук, какво направи? Куче на исляма. Какво да Мърш, направи мърш. Господ? Мърш! Какво да направи Мърш, куче на Господ, бе, исляма. педерас? Марш, куче на исляма. Аз Какво имам да пичка, ти направиш? имаш Ти хуй. какво си, бе? Аз имам пичка, ти Ти имаш какво хуй. си? Аз Какво имам си ти? пичка и съм жена, а ти си... Каква не знам жена какво, си? грешка на Рак природата. да те фане Ти си барабар грешка. с децата ти, Рак да като си фане жена. майка ти и баща Сузи, ти. Сузи, Барабара тя с майка децата ти и ти. баща ти. Сузи, тя Децата помни да ти. знаеш, това пети Не с те мене бъда, се служи. да, ще Кардараш те- утре ще е бът. Айде да ме Повярвай ебат. ми. Айде Те сам. бъчи чупат и тия зъби, Айде. къде имаш? Куче умря. Айде, давайте. Давайте да ви видя педараси. И тя жена се... На чувства, Габриела бе. казваше, Давайте че е да ви дърта. видам Чакай, педерас. помниш ли какво си казала на Габриела? Габриела е дърта, Ало, Габриела е плешиви. грозна. Сега лижеш на Габриела путката. Габриела Плешиви. може... Ви сега, Габриела може да Плешиви е мъже всякаква, да не ми обаче си говорят. изкарва апарата в Плешиви да не Англия. ми Не косите. чака на лайфовете. Служете си коси. Наговори се на Абе, имаме си достатъчно коси. Нищо нямате, Който е вие сте ни мръснат, миризляви Махай си ти кучета. кариците, че от Едни кариците ти кучета мериш да сте. устата. Научи И без зъби ви бия Кариците ти мериш поточки. устата, И мършо без зъби ви бием поточки. Проклети! Буклуки. Какви точки, Вие бе, сте едно мършо нищо. проклета! Виж, на баща ми Едно уя. нищо сте ви. Гледай какво е жена, ма, гледай Бе, ма, шивата. Вие сте нищо. Вие сте ни А ти кучета. кой си? Едни Бе, ти бедни кой си? мангасари. Бе, ти кой Научи се си? да говориш. Майка ти съм от Да ядеш гроба. на майка ми Майка путката ти да съм. ядеш. Да ядеш на майка ми пичката и на баща ми кура да ядеш, педарас Да го сложа на гърба. двамата в устата барабар с чора и бето. Никога! Има на мене на кой да ми го Така слага. ли? Има Айде, на мен кой давайте да ми го слага, да ти мангатари. се чхорависвам в устата. Айде. Емито също е топ. Какво стана, бе? Пусни камерата, мама, пусни камерата, мама. Обаче не са покаяли. Ма коя си ти? Майка Ма ти коя съм. си ти? Емито също е Да красиво. ядеш Майка на ти. майка ми пичката и на баща ми кура да ядеш. Така ли, циганке? Казва Емито, чакай. Гледай, виж, Ето, без това е мангасар. сутенса. Ето. Не ни показвай нищо, Еми. Ни Без показвай. Мангасари. сутенса, мила.
Гледай какво Мангасари! ял. Не ми говорете! Гледай. Вие сте мангасари! Какви Защото зъби ги имаш нарича ти, бе, устата Миличка? кариесите, мила. Виж какви зъби Молила имаш си се, ти! качвала си се при кралицата, качвала Така си си се ти. при Сузи, качвала си се при Габриела. Ама Ало, шо? Отивай Фиги. там по моловете, мамила. Фиги! Отивай по Виж моловете какво да си! град... Виж си носа, 2 пишки могам да ръгнам вътре. Значи, виж, стига, не дей така сега. Днес днеска една спирала, да крадеш Виж. утре едно червило, да се правиш хубава на Виж TikTok. са. Ох, Миличка, аз ако чакам да крадем гримове, ти можеш ли да покажеш това? Ти тялото, ма. Това можеш ли да Покажи покажеш? си тялото. О, Ай, мъжно. прасето пинколе, майце. Ко можеш, ма? Няма Ко да можеш, си ма? кажеш, няма Няма бизон, се от тук. лицето Ти си покажи. плешив. Бизон. Ти си плешив. Айде, покажа. Не дей, мила. Ти си Не дей, ще плешив. плашиш. Не показвай тялото. Виж си тук дупките на главата. Виж Чакай, си те всички дупките. от мола са откраднати. О, само пудрата не може да ми притежите, педараси! Пудрите ми Само ще нямате! ти покажа, мила. Какво Само ще ще ти ми покажа покажеш, бе, гардероба гърба дропа, педера? само ще ти Какво покажа, ще ми покажеш, прасе. бе? Прасе, Какви гледаш такива Боми шин дрехи, оригинално. бе? Пичко Шин, оригинално, какво ми прасе, ти какво показва имаш? Шин, бе? Ти какво имаш? Шин, какво ми Ти показваш какво Алиекспрес, имаш? бе? Дето Абе, къдеш по педарас. моловете. Дето къдеш по Какво моловете. ми Това ще показваш, покажа. Шин, Тука не може да бе? ми... Какъв тука не може мол, вода да бе? ми пиеш на хуя. Какъв мол, На бе? хуя вода не може да Мол! ми пиеш. Какъв мол ще ти дам, че ки намериш майка ти и баща ти? Прасе, Ти си прасе, Сандокан! прасето бъги. Сандокан! Ви сега, може да отши, Ти си но е Сандокан! поръчано, мила. Не е откраднато. Ти си Не е Сандокан! откраднато. Аз също нямам крадено. Не е откраднато. Аз също нямам Не крадено. крадеме по моловете, мила. Ние не крадеме, Ма, ние също даваме съм правила пари, по купуваме. моловете. Ние не крадеме. Ние се ебеме в чужбина. Браво, само че сте Изкарваме плешиви и парата двамата. И да двамата знаете, сте ти, плешиви. фустата ти, фустата ти, фустата ти. Бати резила. Оле, аз не мога да се разправям с мангасари. Сузо, бягам. Фустата ти, Турция, майко, Турция, Бягам, майко. зъбите. Бягам Кари си те, мангасари. кари си те, Турция, майко. Виж, Резил. само косата ми не може да Това плащаш. само 1000 мангасари евро, го мама. правят, ма. Те 1000 даже не евро могат коса да не мога да говорят си спокойно. позволяваш да слагаш. Мазната коса, Чули, отивай да Сузи? миеш мазната коса. Мазната коса, отивай да миеш. Ти ще дойдеш в София, Сузи, мила. чуваш ли ме? Виж какви вежди имаш. И в... Бягам аз. Стой, ма. Тото са мангасари. Ама защо така? Колко са мангасари? Какви Еми, те вежди не могат имаш, да говорят, брашно. ма, Ей, мила. Биги, и в Ама не Пловдив дей идвам, не ме е страх. Те не могат да говорят. Еми, остави Как ги, да не не могат могат да да го говорят, ме? Говорят Сони, за... Сони, Какво да ще запомниш да, цел не говоря. И на ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Сузи проблема ще ти скарам. И на Сузи проблема, дето си взела на Сузи парите, се поставя на улицата. Да. Където ме остави на пътя, вярно? Браво, Давай. Соня. Бой, яко. Мали голяма резила Майки направи няма да по-щеро. мешиш прасе, ама ти нямаш майка нормално. Ей, педерас, чуй какво ще ти кажа. Не дей да обижда всичките ти по една розичка. Ядеш хляб от тези цигани, да те е срам. Махай Беше се от тук, бе, педерас. цигани ядеш, цигански пишки ядеш. Абе, махай се от тук. Цигански пишки ядеш. Сузи! Бягам аз, продължете разговора. Всичко Покажи. хубаво от мен. Утре се виждаме. Айде.